Все по-често отдаваме значение и внимание на нашите мисли. Осъзнаваме колко могъщи са нашите мисли и че всяка наша мисъл всъщност е един енергиен поток, който ние изпращаме навън от нас и благодарение на който се случва всичко това, което имаме в живота си. Обаче аз днес искам да отидем още малко по-нататък и да осъзнаем силата и могъществото на думите, които ежедневно използваме. Защото ако мислите са могъща сила, то думите се връщат още по-пълни към нас от гледна точка на това, което идва в живота ни и като послания, които отправяме. Защото думите са много мощни послания, които отправяме, само че ние не го осъзнаваме и не си даваме сметка. И така. Прекрасно и слънчево същество. Настанявай се удобно. Ще е много полезно. Ще те накарам да осъзнаеш много важни неща. В същото време ще си поговорим за това какви думи е добре да използваме, защото всъщност те са нещото, което привлича към нас. Нещата, които ни се случват. Има два типа хора. Едните хора са тези, които непрекъснато се оплакват от нещата, от живота си, от работата си, от съпруга, от децата, от родителите, от близките хора, от събитията, от случките, от колегите. Непрекъснато мрънкат, непрекъснато говорят зад гърба на хората и по този начин този поток, който излиза от тях, е нещо, което в последствие, ако погледнеш такъв човек, ще видиш, че живота му отговаря абсолютно право пропорционално на това, което излиза от неговата уста. Защото думите имат огромна сила, много по-голяма, отколкото повечето хора в ежедневието го осъзнават. Те могат да разболяват, могат да унищожават буквално, могат и да повдигат човека, могат да му вливат сили, вяра, вдъхновение и да променят живота му. Да, думите могат да променят живота и в негативна посока, могат и да възвисят човека и да го накарат да преобърне живота си към добро. И цялата тази сила са думите, които изричаме от устата си. Това са като едни кодове, като едни мисъл форми, само че много по-материални, които ние изпращаме към Вселената. Това са едни послания или всяка дума, която излиза от теб, можеш да си я представиш като една молитва. А всяка молитва, както знаем, на нея бива откликнато и то адекватно. Всяка дума, която излиза от устата ни. Ето за това е важно да се замислим за това, какъв е обичайният поток от думи, които изричаме, които излизат от нашата уста. И тук не говоря за онези моменти, в които си има такива моменти, в които влизаш в някакво емоционално състояние и понякога казваш думи, които ти не си ги мислил. Това обаче не са думи, които са обичайно част от твоето ежедневно говорене. Тук говоря, в този лайф, говоря предимно за обичайния поток на думи, които тече от нас и който излиза от нас. Това е нещо, за което си струва да се замислим, защото това е нещото, което произвежда и създава вибрации и трептения или послания и молитви, които ни отпращаме и на базата на които след това се връща обратно към нас. И ако погледнеш речниковия запас и думоизвличането на един човек и погледнеш в същото време начин на живот, който води, ще видиш абсолютна адекватност. Човека, който винаги се оплаква, вечно е недоволен, вечно хейти и бълва думи, които са в по-нискочастотния регистър, такъв адекватно е и неговия живот и нещата, които преживява. Защото, както казах, думите са молитва. Те просят, те искат от Вселената, без да го правят буквално, но всъщност го правят абсолютно буквално във вибрационната реалност. А онова, което създаваме във вибрационната реалност, както вече сме си говорили с теб, е онова, което ние извикваме и в нашата реална реалност. Така че всъщност това е много важно. Наблюдавай потока от неща, които казваш. Много от думите, които използваме, са думи, които използваме изключително неосъзнато, обаче в негативен контекст.
Това е много характерно за съвременното ни общество. Когато искаме много да подсилим емоцията и посланието, ние използваме думи като ужасно, хубаво, адски, добре и така нататък. Думи, които всъщност на пръв поглед вибрират в нискочастотния регистър. Тук обаче искам да обърна още едно внимание. Не просто какви са думите, които казваш, но какво е и вибрационното послание, което изпращаш заедно с тях. Защото има едни хора, които вървят в пространството, независимо дали в реалния живот или в виртуалния живот, и ходят и хейтят хората, които използват чуждици или които използват по този начин негативни думи, обаче в позитивен контекст. Няма нужда да правим това. Всеки човек има възможността да осмисли онова, което прави. Но тук искам да обърна внимание именно заради тази тенденция от хейтери, които ходят и хейтят хората за това колко много чуждици използват, за това, че една дума като обичам те може да бъде казана с такава интонация и такова вибрационно послание да бъде изпратено с тази дума, която на пръв поглед изглежда положителна и високочастотна, че човека от другата страна да се смързи, защото може да бъде изпратено с нея изключително негативно послание. Думите, те са облечени в вибрация. Така че от една страна е важно да се замислим наистина за думите, които използваме. Да, това е важно. Вярно е, че една дума може в различен контекст да звучи по коренно различен начин. И въпреки всичко, дали те са предимно натоварени с положително отношение или точно обратното? Каква е речта ти в ежедневието? Когато говориш с някой, когато общуваш вербално, наблюдавай се. Какви думи си склонен да използваш? Каква като честота на вибрация е предимно речта ти? Защото тя е молитвата, която отправя послание, на базата на което получаваш материални отговори в реалността. Всеки път, когато понечеш да кажеш нещо не много положително за някой, всеки път, когато устата ти тръгне да изрича думи за някои, които са в негативния регистър, особено за хора, които не познаваш, пък дори да ги познаваш, спри се за момент, преброй до 10. Осъзнай какво послание ще изпратиш към Вселената с тези думи. От една страна ще изпратиш послание към Вселената, че още такива хора с такива качества да те навестяват, защото онова, към което насочваш внимание и думи, ти го привличаш. От друга страна, ще изговаряйки тези думи, ти ще влезеш и ще потънеш в същата нисковибрационна честота на човека зад гърба, на когото говориш. От две страни нещо, което никак не е в твоя полза. Така че следващия път, когато се хванеш, че тръгваш да си говориш с някой за трети човек и тръгваш да изказваш думи, които не са много приятни и положителни, спри се, хвани този момент, осъзнай го. Вземи нещо добро за този човек, колкото и да ти е трудно да го намериш. Потърси нещо добро и вместо да избълваш тези лоши думи, кажи нещо добро за човека, след което смени темата. Това, че човека е лош от твоя гледна точка или не прави нещата така, както ти ги разбираш от твоя гледна точка, не означава, че ти трябва да го поканиш в твоята вербална природа, в твоето вербално изразяване и да го превърнеш в твоя вербална честота на излъчване. Защото всичко, на което отдаваш твоето внимание, думите също отдават внимание. Ти го оголемяваш, увеличаваш го и привличаш още от него в живота си. А ние често имаме склонността да говорим не много положителни неща за хората около нас. Така че това е много важно да си дадеш сметка за какво използваш речта си. Хайде сега да помислим и да си кажем думите, които обаче са в обратната посока. Думите, които имат силата да въздигат,
да възвисяват, да изсветляват и да просветляват същността. Защото думите са могъща сила. Не всеки умее да ги използва, не всеки има речниковия запас, но всеки има възможността да преосмисля тези думи, да ги трансформира от по-нискочастотни към по-високо вибриращи и трептящи в пространството и по този начин той въздейства на хората, с които общува, но и на самия себе си, но и на съдбата и живота си. А това никак не е за пренебрегване и никак не е маловажно. Да, знам, че има едни хора, които се обявяват против думи като прекрасно, фантастично, превъзходно и така нататък, но нека да осъзнаем, че тези думи, казани с истинната вибрация за тях, всъщност наистина правят така, че предават по една вибрационна верига едни високочастотни трептения от един човек на друг. Ние говорим за това колко е важно да правим добри действия и с добрите си действия да заразяваме другите и по този начин едно добро дело, направяйки нещо добро за някой друг, той пък ще направи добро за хората около него, те пък за хората около него и по този начин множим доброто. Обаче имаме и действия в вербалния свят, защото думите имат също толкова голяма сила да предават енергия, да предават настроение, да предават послания, мощни послания. И когато те идват от сърцевината, когато не са от онези думи, които са заучени и които усещаш, че има една голяма дисхармония между вербалното и вибрационното и емоционалното, тогава аз това не бих искала да го коментирам. Всякакви хора има, всеки има право на избор, всеки има право на избор, но след това няма право да избира последствията от избора, който прави, защото това фалшиво говорене на думи рано или късно се изсипва обратно в света на човека, който го прави. Говоря за фалшификатите. Когато обаче думите идват от сърцевината, когато идват през чистите и светли намерения, те наистина имат една огромна сила. И нека да си помислим, помисли си в момента и ти провокирай твоят ум. И дори ми напиши в коментарите, кои са думите, които ти вибрират много мощно в момента. Защото в различните етапи със сигурност те са различни. Всяка една дума променя смисловия багаж, който носи със себе си. Смисловата натовареност положителна, която носи със себе си. Ние използваме много такива думи. Аз често ти казвам, че животът е прекрасен. Често ти пожелавам меден ден, дъгични мисли, слънчеви преживявания, светли чувства и емоции. Всички тези прекрасни, фантастични, разкошни, пълни с красота, пълни с добронамереност, пълни с светлина. Когато те са подплатени и от вибрационното послание на емоцията и мисълта и намерението, тогава тези думи могат да бъдат истински лечебно въздействащи. Не просто да лекуват тялото, но да лекуват живота, да лекуват наранената душа, да лекуват съсипания живот, да променят обрата и характера на съдбите и нещата, които каним в живота си. Защото всеки път правиш избор с какъв човек да се свържиш. Знам, че в момента хейтърството е някак на пиедестал и хората, които хейтят и бълват някакви неща срещу други хора, това са най-вайрал нещата, нещата, които най-много се споделят, за които най-много се говори. Но не забрави, че на какви хора ще позволиш да говорят на теб и на какви хора ще говориш ти, това е избор, който имаме право да правим сами. Имаме право да направим този избор, но нямаме право да избираме последствията от този избор. Или последствията, когато слушаме хейтърски, негативни, неглижиращи, в нискочастотни регистър, нискотрептящи думи. И тези думи, за съжаление, ги има повече. Тези думи ги чуваме навсякъде. Тези думи ги чуваме от медиите, чуваме ги като послания от хората, с които общуваме. Въпреки това,
Опитай се да се замислиш. Опитай се да не влизаш в този общ поток. Само защото повечето хора правят така, не означава, че всички правят така. Дори да намериш един човек, хвани се за него. Слушай, общувай, разговаряй, обменяй. Сега такива възможности има колкото искаш. Това, че всички правят онова негативното, не означава, че ти си длъжен да влезеш в тази вибрационна частота. Прояви своето право да избираш, защото онова, което чуваш като послание от думите, които се изпращат към теб, е онова, което в последствие неосъзнато ти ще започнеш да използваш и да употребяваш като думи. Нещата и думите, които използваш и които чуваш, са вибрацията, в която се къпеш. Вибрацията, в която се къпеш, е вибрацията, която увика още от същото и още. Нека сега те върна в детството. Онова, което съм учила в психологията, а и в реалния живот виждам, е това, че онова, което си чувал от своите родители и авторитетите в живота ти, се превръща в твой вътрешен монолог в последствие, когато пораснеш. Или думите на твоята майка започват да звучат в главата ти, когато пораснеш, като твой вътрешен монолог. Ако имаш дете, много важно е да се замислиш върху това, какви са посланията словесните, които изпращаш към твоето дете ежедневно, защото знаеш, че те един ден ще се превърнат в неговият естествен вътрешен монолог. Обаче, същото нещо се съотнася за нещата, които чуваме, филмите, които гледаме, новините, които си пускаме. Много често хората вечерят и гледат новини. И те си казват, да, ние вечеряме, говорим си, аз тия новини не ги слушам. Да, обаче тези новини някъде там телевизора ги излъчва. Ти може да не ги чуваш съзнателно, защото в момента разговаряш с човека, който е на масата. Обаче не осъзнаваш, че те подсъзнателно влизат, защото ухото ти ги разпознава, мозъка ги обработва. Те влизат и ти ги чуваш и те повлияват най-малкото на разговора, който водиш в последствие. Защото ако постоянно слушаш новини, ще се хващаш, че непрекъснато в същия тон и в същия манер ти след това общуваш с другите хора и това е нещо, което се превръща в твой вербален начин на комуникация. Вербалният ти начин на комуникация е онова, което предимно чуваш в ежедневието. Независимо дали го чуваш осъзнато или неосъзнато. Помисли си колко много медитациите влияят, защото медитацията е един вербален начин на комуникация, който ти допускаш дълбоко в подсъзнанието и това е един много силен метод за промяна на живота, за който сме си говорили с теб много пъти. Колекцията от медитации, както съм ти разказвала, всяка една медитация, всяка една дума вибрира и трепти на точното място. Много време е отнемало създаването на всяка една от колекцията медитации. То не е просто някакъв факт, дай да направим една медитация. За съжаление, много хора, които не познават силата на думите и силата на въздействието на думите по време на медитации, не само на думите, много хора се хвърлиха да правят подобни неща, без да разбират и за съжаление посланията, които изпращат, имат по-скоро негативен и отрицателен ефект. Така че ти си човека, който има правото да избира какво ще допуска в своя вътрешен свят. И тук искам да направя едно важно разграничение точно сега. Тук не става въпрос за това никога в речта ни да станем някакви педантични, такива невротични хора, които ако изпуснат някоя негативна дума и започват да се самолинчуват. Разбира се, че понякога в речта има и такива думи. Това е съвсем нормално. Говоря за това каква е предимно речта ти и как да започнеш да наблюдаваш речта ти и тези вербални послания, които изпращаш и да започнеш малко по-малко да ги подобряваш, да повишаваш тяхната честота и съответно посланията и молитвите, които изпращаш към Вселената. Ето това е, когато говорим за думите. Не забравяй, че всяка дума, която изричаш, е като молитва,
Не случайно в древните български вярвания думите са правили заклинания, думите са урисвали, думите, защото хората са знаели колко е огромна тяхната мощ, думите, майчините думи, думите на хората, на които вярваме, думите на авторитетите в живота ни, колко мощни послания изпращат и колко много, в зависимост от това в коя честота са, могат да разрушават, могат и да съзидават и да съграждат и да променят и да вдъхновяват и да правят истински вълшебства в живота на човека. Много важна е тази тема и много се радвам, че насочи вниманието ти именно към нея днес. Наблюдавай вербалният ти изказ. Предимно какви са думите, които отпращаш като послания и като молитва към Вселената. И ако започнеш да възприемаш всяка една дума, всеки един изказ като такава молитва, на която ще бъде откликнато, от една страна ще осъзнаеш каква е могъщата сила на това, с което разполагаш. От друга страна, започвайки да променяш вербализацията на твоите мисли, ти ще започнеш да променяш и твоята съдба, както и съдбата на хората около теб. Защото с това, което изказваш вербално, ти влияеш и на всички, с които общуваш. Така че избирай мъдро хората, които да слушаш, с които да общуваш и думите, послания, които да отпращаш към другите хора. Да, прекрасно и слънчево същество. Думите изглеждат просто като едно празно пространство, но те винаги се връщат пълни към нас. Винаги се връщат пълни със смисъл, пълни с материализация, пълни с манифестация и винаги реализирани под някаква форма. Така че бъди мъдър, учи се да подобряваш изказа ти, умението да вербализираш твоите мисли и твоите чувства и емоции. Учи се да изпращаш послания, които са вербални и които да вибрират повече във високочастотния регистър. Така ще променяш твоята съдба и съдбата на най-любимите ти хора, хората с които най-много общуваш. А сега, няма как да не ти напомня, че когато малко по малко започваме да шлифоваме и да подобряваме детайли и аспекти от самите себе си, целият ни живот започва да ни се връща много по-красив, много по-вълшебен и много по-прекрасен. И когато ти самия ставаш по-прекрасна своя версия, живота ти също ще започне да се превръща във все по-прекрасна и подобрена версия на живота, който си имал до момента. Защото всяко нещо започва сега. И силният момент, с който разполагаш, е сега. Нека да бъде много вълшебен, пълен с медени вибрации, с красиви наблюдавания и светли мисли и този твой ден. Вълшебен е денят ти. Благодаря ти, че отново бяхме заедно и до скоро. Чао, чао!